2015 година отвори възможност на едно вдъхновение да си проправи път и да стигне до най-малките децата на България. Идеята за създаване на Букварино се роди от замишлениците, наречени азбукари, и от мотивацията ни да възпламеним желанието на децата да разглеждат с интерес съкровищницата на знанието. Казвам се Петър Христов и съм изключително щастлив, че днес заедно с вас сме попаднали в света на Букварино. Вие, скъпи деца, сте истински откриватели и вече трупате нови знания всеки ден. Вие сте неуморни търсачи и изследователи на всичко наоколо. И като родител зная, че когато искате да разберете нещо, никой не може да ви спре. Станаме свидетели на едно високо патриотично дело. В тази връзка бих желал да прочита едно стихотворение. Аз съм българче велико, букви български открих, вечно знанията тихо гледам, уча, усвоих. Далечни светове откривам, ехото от тях звучи, жалони български поставям, знанието родно да множи. Кажете ми дали ви харесва тази игра и с какво научите от нея? Да, много ни харесва. Проектът като цяло е образователен и развива мисленето на нашите деца, кара ги да опознаят българската история и да бъдат част от историята на българския народ. Сдружение Азбукари, екипа ни от дълго време работи по образователни проекти и по други социални проекти с идеята да подпомагаме децата, тяхното развитие, таланта им и, разбира се, да умножаваме и да увеличаваме тяхното знание. Причината да подкрепим такава кампания е, че сме социално отговорна компания и през цялото време се стремим да даваме всичко от себе си, за да създаваме една общност, която да има самочувствието на българи, такава каквато ние заслужаваме. Буквите имат не само форма. Хубаво е да се знае, че буквите имат тон, буквите имат цвят, буквите имат звук. Буквите имат свой живот и този живот се намира именно в българската азбука. От тези карти научи ли нещо? Да, научава се много неща. С ученето на буквите така учим и хората, които са на тях създадени, като примерно Хаджи Димитър, той е на буквата Д и пише през кои години е живял. Проектът Букварино е изключително ценен като учебно помагало и не само като учебно помагало, а като начин, в който децата биха могли да общуват вербално, а не през електронните си устройства. Бихте ли си извикали приятелчета да играете заедно? Да, аз даже още днес ще излезем с приятели да играем. Букварино се роди от нуждата на всички нас, екипа ни, сред които има така доста интелигентни, образовани хора, да дадем знание на децата под формата на игра, така че в моментите, в които те се забавляват, да могат да изучават историята на повече от 60 забележителни личности в нашето минало. Много е важно никога да не забравяме историята ни, защото тя е пътя, който отваря вратите на бъдещето. Колкото повече се дистанцираме от историческите ни факти от миналото ни, толкова по-голям шанс е да загубиме нашите корени.